Пичове, отново с Виктория Павлов си пием кафенце в FB2 в Младост. Вие можете да дойдете тук, да се забавлявате, да гледате на големите екрани най-различни матчове и разбира се да хапнете вкусно. А ние си имаме работа да си вършим, защото ще прогнозираме мачове. Нали така? Здравей, Виктория, добре дошъл. Здравейте, пичове от мен. Радвам се, че отново сме заедно. Готов си, нали? И готов съм, да. Тази седмица сме малко по-скромнички в избора на мачове. Само три мача имаме така да ги прогнозираме. Дано да помогнем на хората. Да, но, започваме. Три мача, обаче какви? Два финала и едно напечено дерби в Италия. Според мен интересни мачове. Почваме с Англия за купата, FA купата. Играят Челси и Ливерпул. Финала за FA Cup. Финал, така че мисля, че един сериозен матч, който така двата отбора стремат да победат. Нали, нормално финал е, но мисля, че тук вече така малко Ливерпул, след като изпуснаха парата в първенството, мисля, че така ще бъдат надиграни, така да кажа, от Челси, защото Челси са отбор, който Тухел играе финали, печели ги, мисля, че там е силата и мисля, че този път отбора на Челси ще победи Ливерпул. Това е моята прогноза. Английски матч, английски отбори с немски треньори. Да, и двата отбора са така, но аз мисля, че Тухел има по-голям така опит в финалните двобои. Не, че Клоп няма, но мисля, че тук така ще си окаже по-голямо влиянието, че Челси това има единствения шанс да спечелят тази година нещо. Тоест тук прогнозираме победа за Челси още в редовното време. В редовното време, да, за Челси и мисля, че с 1-0 за Челси ще спечелят купата. Добре, интересна прогноза. Скачаме на следващия ден. Пак финал, пак сини и червени. Пак финал, този път сме в България, този път сме на наша територия. Отново Левски и ЦСКА. От доста години не е имало такъв финал, може би 17-18 години или от последния финал, от който... Да. Даже аз съм участник в този финал, последния. 2005, участник ли си? Да, така че от тогава не е имало такъв финал. Хората го чакат с нетърпение. Мисля, че ще стане един равностоен двубой. Нали? Така, предпочитанията са ми за Левски, но такива мачове много трудно мога да има... Така, някой да има представа какво ще стане. Представа и по-точно да има преимущество, защото това са два отбора, които такива мачове ще, малко ще бъдат по-прибрани, ще играят по-насигурно, все пак е финал. И всеки ще чака някой друг да сгреши. Така че тук няма да се очуда, ако има и продължение и дуспи в този двобой. Защото според мен ЦСКА ще играе доста дефанзивно и нали, трудно може да се очакват някакъв голям резултат. Предричам спечелване на купата на Левски. Нали, победа на Левски след продължение може да стигне и до дуспи, но мисля, че Левски ще спечели този финал. А в редовното време като голове? В редовното време мисля, че доста малко голове. Може би, даже може да завършат и 0-0. Тоест под гол и половина. Под гол и половина, да, защото пак казвам, и двата отбора няма да рискуват, ще играят на сигурност, ще чакат някой да сгреши. Но малко може да се очаква. Добре, интересна прогноза и оставаме за понеделник един италиански матч, който също е много интересен и се очаква. Ми очаква се, да, Ювентус и Лацио. Очаква се тук да се реши Шампионската лига, кой ще се класира, защото разликата е две точки само. Ювентус води пред Лацио. Тук също така Ювентус не са така, последния матч загубиха, не са в оптимална форма. Тази година са колебливи. Докато Лацио така поддържат едно ниво, мисля, че тук този матч ще завърши наравен или победа за Лацио. Победа така, за Лацио. Така виждам нещата, моя поглед. Така че Лацио ще победи с 1-0 и ще, така да се каже, ще мине с една точка пред Ювентус в борбата доста, за... Доста интересна, да, е тази. Борбата за Шампионската лига. Минимален успех за Лацио, да. И с малко голове. Да. Добре, Викторио, много ти благодаря за твоето участие. И аз благодаря. Надявам спичувете се, че да чакаме отново следващия път. Ще помогнаме да спечелят хората. Да, благодаря ти. Така се разделяме с вас. Гледайте ни отново следващия път.